Така е. Това са последствията от това, което хората правят. Няма дървета, няма къде да се съдържа водата в почвата. Все повече и повече градове ще бъдат наводнявани, до толкова, че водата ще надвигне своето ниво, ще отдави посевите. Лятото ще изгори посевите, зимата ще ги замързи. А между тях ще има вода и само вода, която ще се надига. Това е неизбежно, защото това са последствия от вашите действия и за това ще бъдете наказани.